Здравейте! Започвам влога от 9 вторник. Започвам да оправям подаръците за децата на рождения ден на Софи, тъй като ще правим и рожден ден с кръщане. Поръчала съм им някакви неща и сега ще ги оправим заедно с вас. Сега ще ви покажа какво съм взела. Сега, за момчетата съм взела по едно ето такова НССР-че. Взела съм да разпределя на всички за по една книжка за оцветяване в животинки. Хубавото на тези книжки е, че са с доста едри картинки. Сега ще ви ги отворя, ще ви ги покажа. Взела съм на всички по един пакет цветни моливи. Поръчвала съм нещата от Тему. А на момичетата съм взела ето такива гребени. Ще ви отворя да ги видите. Много са готини, мене много ме изкефиха и се надявам и на дечицата да им хареса. Мисля, че това е нещо, което ще влезе в употреба, няма да просто така да се захвърли. Ето така изглежда гребена, много е красив помежду другото, много ми харесва. И имаше опция за гравиране, то не може много да се види, надписа е бял. Тук пише Яна на този гребен. Взела съм и по едно скрънче на момичета да им пусна, като съм им взела и по ето такива, по една зелена панделка да им сложа. Оттатък имам и по едно малко пакетче желирни бомбони. На малките ръчица няма да слагам, но имаме деца, които са малко по-големи и мисля, че те ще се изкефят доста. И реших да им сложа и по едно малко пакетче желирни бомбони. Турбичките, които съм взела, са ето такива. И сега ще ги опаковаме заедно с вас. Така, отворих турбичките. Ето как изглеждат. Тънички са. Имаше и малко по-дебели картонени, но вече зависи кой какви парички разполага. Аз реших, че това е окей като опция. Сега отварям и НССР. Помежду другото НССР-те са много хубави. Ето така. И мамите могат да си държат и някакви неща на момчетата вътре. Ето така изглеждат отвътре. И се надявам да се изкефат. На момченцата слагам че дано да влезнат изобщо на серите. Да се надявам да са. О, супер, вижте. Точно си пасна. Слагаме по едно пакетче цветни моливи. Сега ще ви ги отворя да ги видите. Цветните млюща. Много са яки, че хем са в малка кутийка. Вижте как изглеждат. Хем ще са удобни за малките ръчички да ги хващат. И са в базовите цветове. Кафяво. Няма розово всъщност или лаво. Доколкото виждам. Има. Ето така изглеждат. Така ще ви ги отворя. Ето така изглеждат. Има лилаво. Няма розово. Лилаво, черно, синьо, жълто, червено и зелено. И са и мънички. Чакайте, ще ви отворя едно моливче да го видите. Ето така. И мисля, че ще са удобни за малките ръчички, както казах. Така че мисля, че ще се зарадват. Пъхаме вътре. На момчетата. Ето ги и книжките. Книжките са много готини и са различни. Ето как изглеждат. Големи са. Сега ще ви покажа и отвътре. Ето вижте как изглеждат. Много ми харесва дебелия контур, защото по-малките деца така ще им е по-лесно да се ориентират. И мисля, че е готино като подарък, така че се надявам да се зарадват. Имате ни ето такива големи стикери, които обаче не мога да отлепа. Има ги от двете страни. И не мога да ги махна, защото ако ги махна ще скъсам книжката. Така че ще ги оставя. На това момченце ще сложим ето тази с динозавърчетата. Това се вързва с НССР. И така стават общо 3 неща. Ще сложим и бомбонките. И ще ги надпиша, така че да съм сигурна, че за всеки има подаръче. Ето, така изглежда това на момченцата, като те не са персонализирани, но на момиченцата са. Така, ето слагаме гребенчето на Яна.
Слагаме една книжка за оцветяване. После ще ги напиша. Ето тази. С едно таралежче, много готино. Сега така. Слагаме едно скрънчи. Не мисля, че е готино като идея и слава богу, че има такива сайтове като Тему, Шин и така нататък, защото вече всичко е доста скъпо и ако искаш, особено ако си поканил повече деца, мисля, че ще излезнат доста повече пари. Ето така изглежда скрънчето. Много е готино и си е памучно. Така че мисля, че е супер. Имаме гребенче, книжка. Слагаме и моливчетата. Така. И една пандалка. Ето така. Много са яки. На мене много ми харесва. И ето и на първото момиченце е готово. После трябва да ги надпиша, за да видя, тъй като тези, както казах, и на момиченца, но аз ще си ги надпиша на всички, за да знам, че всички дечица имат подаръци. Боже, съвсем забравих, че за момчетата бях добавила и ето такива стикери. Да сложа на всяко едно момченце, което иска да се залепи. Те са на камиончета, тирчета, тирове и всякакви такива багери, всякакъв вид такива камиони, ето така. И могат да се лепат където искат, така че пъхаме и по един стикер. Мисля, че ще се изкепят момчетата. Че вече направих две. Момчетата пъхнем. После ще проверя дали имаме всичко вътре в турбичките. За гостите също имаме подаръци. Поръчали сме по една малка свещ с имената на детето. Те са ароматизирани свещи в бурканчета. Мисля, че всички са срещали такива. Но според мен това поне е нещо, което просто ще седи и така. То ще остане за спомен и вече, нали, който... Да, то ще седи и така, но поне няма да се праши, затворено. И това всеки, който пожелае, може да си я запали. Според мен даже би било много по-хубаво да си я запали, да си намерише. То това е идеята. Не е идеята просто да седи и така тази свещ. И мисля, че е окей като подаръче, тъй като исках все пак да им остане някакъв спомен. За погачета бях взела магнити. И какво не сме сложили? Моливчета. Да, за погачета бях взела магнитчета, но сега реших този път да са свещички. Добре, не знам как е станало това, обаче явно съм изгубила едния плик с моливчета, защото ми станаха само трички. Пък аз имам още 6 подаръка да опаковам. Явно ще ходя до Пепко за моливи. Сложих на момиченцата книжките. Помежду другото и книжките, и несесерите влизат таман в турбичките. Таман, което е супер. Сега слагам и персонализираните гребенчета. Според мен това ще се отлепи някой ден или ще се изтърка, но ето тук пише Ерика. Но дори да се изтърка, мисля, че е окей, като гребенче дори да падне, няма да ги скуби момичетата, така че мисля, че е окей. Просто нищо друго не ми дойде на ум, така че мисля, че това е готино. Остана ми да сложа само желираните бонбони. Търсих на Харибо, но не намерих. Впоследствие намерих, но вече бях взела тези. Тези ги взех от Lidl. Те са
с различни вкусове. Ето тези са плодови, тези са с кока-кола. Ето така. И сега ще пъхна, но само на по-големите дечица. Ето така изглеждат подаръчетата. Тези са за момченцата, тези за момиченцата. Забравих да си поръчам такива табелки, на които да им напиша имената, тъй като на момичетата са персонализирани. Сега ще видим върху какво ще ги напиша. Може би върху такова блокче за рисуване. Обикновени листа. Така че ще видим, може би ще отрежа от тях. И съм си поръчала и ето такава панделка, за да мога да ги вържа. Готова съм и с табелките за гостите. Ето така изглеждат. Аз си ги надписах. Те са ми поръчани пак от Тему, защото така ще е по-лесно да може всеки да си знае мястото, тъй като аз знам най-добре кой с кого се познава. Така мисля, че ще е много по-удобно, а не всеки да сяда където му падне. И сега ми остана да сложа табелките, да напиша турбичките, за да няма объркване. Но перфоратора явно е занесен вече в другия апартамент, така че може би ще ги надпиша утре или в други ден. Вече е 11:30. Много ми се спи, така че утре ще продължим влога. Добро утро от сряда. Събудихме се в 8:30. Направих една бърза закуска на Софи. Сега ще ви я покажа. Едно намачкано авокадо с пастата на хип и сиренце. Сега Софи ще закуси, аз ще пия кафе и ще се оправяме да ходим на маникюр. Мама ще гледа Софи, докато аз съм на маникюр. И след това ще видим, трябва да мина и през Пепко за моливите, които не ми стигнаха вчера. Да купя още и за другите дечица. Всъщност главно за момиченцата не стигнаха, така че реално на тях ще са малко по-различни. Софи страшно много обича този тип закуски. Буквално го умита за 2 минути. Обаче е вкусно. Много е тегаво. Дойдоха да ни взимат кабелната и тук е страшна мълчанка. Занесоха я вече към апартамента от Viva.com и е много тегаво. Аз не съм свикнала на тишина, не обичам тишина и ми е много трудно. Надявам се тук до 2 дни вече да се нанесем в апартамента. Ще се нанесем без кухня, ще си я чакаме, но си имаме баня, имаме всичко останало. Нямаме врати, нямаме гардероб. Общо взето всичко чакаме. От няколко дни на Софи не давам и мляко сутрин. Мисля, че вече го отказахме официално. И мляко няма да пием сутрин. Опитах се и вечер да не давам мляко 1 път, 2 пъти, обаче беше такъв рев. И просто няма как. И другото, което явно повлия, че тя вече от 2 дремки иска да минава на 1. Онзи ден изобщо не беше спала. Спала 10 до 11:30 и до 9 вечерта не пожела да спи. Вчера беше добре. Спа до 9 сутринта. И след това вчера заспа към 1 часа. И спа до към 2:30 и бях доволна. Ще видим как ще е днес. Ето е чинията. Всичко е изядено. И сега се оправяме, за да може да излезнем. Да отида аз на маникюр, мама да дойде, да изведе навън. Пак няма да я слагам да спи към 10, защото явно вече започва да променя режима. И да видим дали ще успеем да премахнем без драми едната дрямка, че обикновено винаги са един преход, 2-3 месеца и е някакъв кошмар. Прибирам се към вкъщи, свърших с маникюра. Малката принцеса е обядвала. С баба са се справили чудесно. Сега ще ви покажа маникюра. Много съм доволна. Така съм и на краката. Много хубав. Сега ще ви покажа. Ето как изглежда. Много добре. Много съм доволна. И минах и през Пепко да купа някакви неща. За морето купих на София една хавлийка и купих моливите, които ви бях казала. Така че станаха нещата супер. Прибрах се до вкъщи, да взема мама и Софи, преоблякох се и отиваме към апартамента да позачистим още малко. Иначе си мислех, че Софи няма да спи, обаче както мама е разхождала, нашата права, в смисъл седнала в количката, не легнала, без биберон,
и направо е заспала. Мразя този преход, толкова ми беше хубаво на 2 дремки. И сега и този преход, не знаеш спи ли му се, не му се спи, направо някаква мъка. Сега отиваме да чистим последни почти штрихи към апартамента и после вече всичко чакаме. С мама ще измиеме прозорците още веднъж, надявам се Софи да спи, да видим дали ще иска. И след това ще излезнем малко навън, ще трябва да свършим някои неща. И денят си приключва общо взето, но важното е, че ще свършим важна работа. Постригах се. Сега отиваме да избереме обувки. Тати си има обувки, Софи си има обувки, само мама няма обувки, така че отиваме да вземем обувки за мама за неделя. Включвам се от вкъщи, избрах си обувки, сега ще ви ги покажа, избрах си и от Мегиас. След обувките ходихме на ваксина да й бият на Софи, тъй като навършва 1 година и трябваше да се сложи преди морето, после пък ще стане много късно. И трябваше да бъде днес. Плака, но много малко. Мина много добре. Сега си заспа. И сега ще ви покажа обувките, които си за нас. Определено на Пиротска имаше много по-голям избор, отколкото в мола. Взех си ето тези обувки. Това не са камъни, но нещо като залепени перлички. И помежду другото съм си взела същите перли от Тему за косата, тъй като обмислям да си направя вързана коса и тук да си сложа точно такива перли. Да се надявам да се получи добре. Мисля, че са много готини. Струваха 39 евро. Не бяха ефтини, но то почти никъде не може да се намерят ефтини обувки, така че тъй като това аз не нося по принцип топчета, това не е само за повода и за църквата, защото след това обувам маратонки. Сега ще ви покажа, готова съм с подаръчетата за децата. Направих им панделки и всъщност от обикновен лист за рисуване и им написах имената и им вързах панделки. Сега ще ви покажа. Ето така изглеждат подаръчетата, всичките надписани. И мисля, че супер с тези тапелки. Така че мисля, че стана супер. Да, свършихме и това. Готови са ни подаръците. И след малко ще си лягам, тъй като утре много рано сутринта трябва да съм в новия апартамент. Тъй като човека, който ни е направил мебелите за банята, вече е готов и трябва да му дам ключовете, за да му отворя и той да ги монтира. Шкафове за пране, шкаф за бойлера. Исках един друг шкаф, който да ми седи над кошовете за пране, където ми е направил, за да мога да си прибирам примерно туалетна хартия и разни такива неща. Отделно също е направил и стъклената врата, където е при душ кабината. И ще ви ги покажа. След малко си лягам, защото вече много ми се спи. И ще се включа утре сутринта. Здравейте и от петък, 12 часът 10. Станахме към 7 часа днес. Ходих до апартамента да дам ключовете на човека. Минах през ДМ да купа памперси и реших и да взема от марката на ДМ едни гащички да ги пробвам. Пюренца взех на Софи да има за морето. Тя вече си хапва от нашата храна, но за всеки случай съм решила да взема, защото съм сигурна, че ще е по-сита и че си е хапнала добре. Пък и те никога няма да са в излишък, така че по-добре да има. Сега отивам малко да напазарувам. Решила съм да направя едни тиквички, аз не го обичам, и едни мекици. И трябва да изчакам всъщност да стане 11 часа, за да мога да отида да взема кухнята на Софи, а не да си прибирам и след малко пак да излезна. Така че отивам да пазарувам и после се прибираме, ще сягаме багаж за морето. Може всичко да е готово.
И така, ще се включа по-късно. Добро утро и от събота. Днес времето е по-хубаво. Вчера не ви снимах, тъй като правях багаж, беше пълна лудница. Сега е 10 часа, сложих Софи за първата и дрямка. Не бях сигурна дали ще заспи, но заспам. Съм си направила едно кафе. И днес времето е малко по-добре. Аз не мога да разбера. Вчера бяхме с 20 ката дрехи. Преди ден Софи беше по памперс. Днеска не знам как да го облека това дете. Започнали сме да стягаме багажа. Днес е последния ни ден тук в квартирата. Трябва само до последно да сложат огледалото в банята. Вече започнахме да взимаме неща. Софи като се събуди, ще видим след това направо към апартамента ли ще ходим и какво ще правим. Искам да ми видите косата. Топ. За мен една от най-добрите фризьорки. Тя е и моя приятелка, съученичка. Страшно добра, така че ако някой си търси фризьор, тя е човека. Искам да видите само и какъв обем имам. Те работят с продуктите на Vela Professional. Аз съм изключително доволна. Просто е топ. Решила съм утре да съм вързана. Така че тя ми я изправи. Няма нужда и да я изправям. Имайте в предвид, че съм се връзвала няколко пъти вече косата и въпреки това седи страхотно. Много добре. Допивам си кафето и започвам вече да оправям всичките други неща, които трябва да носим натам. Като креватчето на Софи, един друг шкаф, който си бяхме купували от Икеа, там седат нейните дрехи. Доста неща. Вчера като стягах багажа на Софи, т.е. не на Софи, а моя, нейния багаж, искам да ви кажа, че до тук е един сак, една голяма торба и още една. То са памперси, то са лекарства, то е чудо. Имам чувството, че направо се изселваме за 5 дена. Не знам къде ще го поберем този багаж. Даже много от нещата за креватчето, 2 чаршафа, 2 кълъвки, едно одеяло, по-тънко, по-дебело. Всичко съм прибрала в моя куфар. Да, слава Богу, добре, че е голям. Да поберем всичко. Останаха ми вече дрехите и някакви играчки. Ще ви снимам после, когато вече сме в апартамента. И ще ви снимам да видите колко много багаж всъщност. И то за 5 дни. Представям си, ако трябва да е за повече. Не ми се мисли. Събрахме доста багаж. Да ви кажа, това е да събираш багаж с бебе, направо не си е работа. Гледайте за какво става въпрос. Сега и креватчето трябва да се взима, гардероба не е наш. Просто хаосът е пълен. Всичко е навсякъде, чували. Хаосът е навсякъде. Наистина е много тегаво да се изнасяш с малко дете. Просто е някакъв кошмар. Радвам се, че вече започва да му се вижда края и че този момент дойде. Здравейте и от целия хаос, пиле. Здравей. Вече сме в апартамента. Днес е 14-ти рождения ден на Софи с кръщенето. Не е всичко оправено, но колкото се може. И сега лягам тук да ми слагат мигли и да ме правят хубава. Защото мен много ме е страх. Готова е най-мъч. Готови сме с миглите. Сега като сложи спирала ще изглежда много добре. И като се гримирам. Софи заспа. А ние започваме да се оправяме. Готова съм с грима. Мисля, че стана много добре. Сега ще ви покажа в огледалото как изглежда. Сега започваме и с косата да я вържем. Официално съм готова. Грима е готов, прическата е готова, роклята. Мисля, че се получи много добре за човек, който сам всичко е направил, така че отиваме да празнуваме, нямам търпение. Това е много важен ден за нас, така че се надявам всичко да мине супер. Бех ви казала, че ще си залепа едни перлички тук. Искам да ви кажа, че се оказаха пълен букук, изобщо не се лепят, направо падат, така че просто не сложих и си оставам така.
Показвам ви една малка принцеса. В коя боя? Ето, чакайте да ви снимам и вас. Здравейте! Тук сме седнали да си пиеме. Занимават се с детето. Вътре храна детето. И всичко е супер. Чакайте пак да ви снимам. Да. Малко сме стиската! Малко е накриво. Малко е накриво Малко сме стиската! Айде бързо, преди са тук. Хайде сега Софи да духне нейната свещичка. Чакай, чакайте. Прави място на Айде, гледайте насам. Вече сме си вкъщи, прибрахме се. Лудницата е пълна. Сега ще си махна грима. Сега ще ви покажа какъв кошмар е. Хаосът е пълен, но всичко мина прекрасно. Беше просто вълшебно. Изключително съм доволна от персонала. Сложих Софи вече да спи, а сега трябва да оправям багаж за морето. Искам да ви покажа от персонала, от детското купче. Чакайте съм секунда. Получихме 10% ваучер за следващото парти. Искам да видите каква красива снимка. Ето така ще ви я покажа. Са ни изкарали. White House се казва заведението, клубчето. Бяха изключително мили, гарантираха ми, че храната ще стигне. Наистина стигна цялата храна. Даже и остана, взехме си за вкъщи. Тортата беше от тях и беше много вкусна, много лека, много приятна. Отношението беше 10 от 10. Изключително бързо излизаше всичко. Комуникацията ми беше много добра. Фотографа беше през цялото време, през целия рожден ден. Имахме комплименти от тях, които ни направиха. Просто изключително мил персонал. Усмихнати, приветливи. Просто не мога да повярвам. Страшно съм доволна. Страшно доволна. Накрая дойдоха и ми подариха, освен картината и ваучера за 10% отстъпка, ми подариха една голяма картина, където децата са си сложили пръстовите отпечатъци. Аз ще си го пазя много, защото все пак това е първия рожден ден и искам някой ден да я разказвам, да я показвам. Например, не мога да повярвам как и най-малките деца са си сложили палчетата, бойдисали си им ръчичките и са ги сложили на картона. Имаше храна горе за тях, плодове, както се бяхме разбрали. Абсолютно всичко имаше за децата. Софи беше през цялото време супер хепи. Беше много яко, всички се радваха. Изключително съм доволна. Просто, ако някой иска да празнува там,
с 2 ръце, заслужава си. Не е много ефтино, но пък първият рожден ден за нас беше много важен, заедно с кръщенето. Аз исках в гостите ми да дадат вкусна храна, да има място, да се чувстват удобно, да е хем ресторант, но исках много да има и детски кът, където децата да си играят, а не да е просто една малка зала, в която да се забият децата. Много от децата излезнаха и навънка на двора, което беше супер. Беше топло, навънка имаше парзалки, люки, играха си. Изключително съм доволна, много изморена. Сега искам да махна целият този грим. И ме чака оправяне на багаж и стягане. Не знам доколко часа ще продължи това. Така ще приключа влога с рождения ден на Софи, с кръщенето. Надявам се всички гости също да са останали доволни. Ние сега ще си разопакуваме подаръците. И всичко беше просто прекрасно. Надявам се, че видеото ви било интересно и ако мога да съм помогнала с нещо на някой, който иска да празнува, някои родители с деца, много ще се радвам. Пак казвам, аз съм много доволна. Заведението се намира в Люлин. Ново е. На няколко години, мисля, че на 2-3 години. Май нещо такова. Просто супер. Оценката ми е 10 от 10. Много съм доволна. И приключвам влога, така че да, ако ви е интересно, харесайте видеото, сложете един палец, subscribe също, ако искате, ако ви е интересни такива видеа, ще се радвам и на обратна връзка. Много ви благодаря и на тези, които ще гледате и до скоро. Чао!